Латвийската служба за гранична охрана поиска помощ от армията и полицията за засилване на охраната на границата с Беларус. Граничната служба заяви, че решението е взето заради нарастващата заплаха по граничната бразда. За последното денонощие службата е регистрирала 96 опита за незаконно преминаване на латвийската граница от Беларус. Отпуските на граничарите са били прекъснати, за да могат да се върнат и да патрулират. Държавната служба за гранична охрана заяви, че укрепването на граничните зони е необходимо, защото Латвия има информация за възможно увеличаване на хибридните заплахи, както и че властите в Беларус все повече участват в организиране на потока от нелегални имигранти, допълва латвийската гранична служба. По-рано министърът на отбраната Инара Мурниеце нареди на армията да разположи допълнителни сили по границата. Латвия има обща граница от около 172 км с Беларус, близък съюзник на Русия. Балтийската държава обвинява съседката си и президентът Александър Лукашенко, че умишлено вкарват мигранти от кризисни региони и ги изпращат към границата. От 11 август Латвия въведе засилен режим на охрана с Беларус. Решението бе взето на фона на непропорционално големия брой случаи на незаконно преминаване на границата. Съобщава се, че през 2023 са били спрени 5800 незаконни преминавания на границата на Латвия от Беларус, а близо 300 души са били допуснати в страната по хуманитарни причини. Подобно на Полша и Литва, които вече засилиха защитата на границата си с Беларус, правителството в Рига също е обезпокоено от установяването на руската наемническа групировка Вагнер в Беларус.